своей пути. Тани, спишь на него. Стари пари, кървави пари. Ще го намериш, ще го намериш. За тебе чука по едини да сега ги стига. Са сухо шкоре за златото, ви пияли маймуни нямате. Тигана, хайде! Аз искам да намеря златото. Но тие тръти около мен какво ще правят? Ще чакат да им раздават, да им раздават монетки ли? Ще купаят. Ще го дам златото и ще взема една буча с карокля, тъй ли? Хайде, че отивам при Иван Жака. Със сигурност има, обаче никой не знае къде е. Илко! Абе, какво става тук, бе? От бъга, до там закон няма. И няма да има. Нали го няма, Годилин? Това е.